Може ли един сироп за кашлица да бъде едновременно за суха и за влажна такава и какви съставки трябва да съдържа той? Да, може и такива сиропи са особено подходящи, ако не може да прецените дали кашлицата е суха или влажна или изменя своя характер. Съставките му трябва да имат едновременно лубрикиращо действие върху дихателните пътища и отхрачващо действие за по-лесно отделяне на гъсти секрети. Любимият ми такъв сироп е Noctitus на DMG. Вече съм го изписала на много пациенти през есенно-зимния сезон и сме видяли положителния ефект, затова преспокойно го споделям и с вас. Noctitus съдържа екстракти от слез, медицинска ружа, мед и еризимум. Тези съставки едновременно успокояват сухата дразнеща кашлица и улесняват отделянето на крачки при влажна такава. И още по-хубавото е, че сиропът е подходящ за деца над 1 година, възрастни и при бременни кърмачки след преценка от лекар. Noctitus се дозира много удобно при деца между 1 и 3 години 2 пъти по 5 мл, от 3 до 12 години 2 пъти по 10, а при възрастни 2 пъти по 20 мл, като съветвам първата доза да е сутрин, а втората след обяд или ранна вечер.